Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как най-лесно може да сложите парола на папка. И това е много важно, ако имате папки, които не искате да се случи нещо с тях и да бъдат изтрити. Да стига толкова угодни неща, да се насочваме директно към програмата, която ви трябва. Казва се Password Protector USB. В момента съм отворил и може да видите, че не е нищо кой знае какво. Има две бутончета, Block Folders, Lock Folders, ако искате да заключите папка, понеже аз нямам заключена. И ще натиснем сега Lock Folder, за да покажа как да заключим папка. Сега този прозорец ви се появява и трябва да намерите папка, която искате да заключите. В случай някъде е папката музика, примерно. Даваме OK. След което трябва да измислим парола, с която да заключим папката. Не е задължително да е нещо сложно, стига вие да си я знаете. И така, паролата... Нека да измисля нещо кратко, примерно това. Ето така, по този начин сега ще трябва да повторим паролата. И кликаме Lock Folder. Чакаме известно време и папката се заключва. Отнема повече време, ако папката е по-голяма като размер. Поради някаква причина, не знам каква. След малко сме готови и... готови сме. Папката е успешно заключена. Сега това повече не ви трябва. Затваряме го и да видим дали... Тоест... какво е станало. И сега отиваме където е папката и виждате, че наистина е заключена. И ще ми поиска да въведа парола. И без да знам паролата няма как да вляза. Ето, например, ще въведа някаква грешна парола, ще видите, че няма да ме пусне. Ето една парола, която не е тази, която използвах. Тоест грешна е. И ето пише неправилна парола за папката. И така, това общо за програмата. Един лесен начин да защитите вашите важни папки от чуж достъп. Както казах в началото, ако повече хора сядате на един компютър и се страхувате някои неща да не ви изчезнат, това е начина. Ако искате да си изтеглите програмата, ще има линк долу в описанието. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, можете свободно да харесате. Можете и да споделите, така помагате за развитието на канала и повече хора ще видят този клип. Така, стига толкова за днес. Това беше от мен и довиждане.